Така, цената от вчера малко се покачи нагоре. Хиждане. Има си. Аз не знам вчера докъде снимах, ама... Да, долу-горе е тук до CPI-а. И после си взе и този хай, реално цената. И следващия таргет е... Ето това хай тук, дейли, може да се види добре. Това е следващия таргет. Обаче... В момента цената е в някакъв Smart Money Trap. Ето това. Smart Money Trap тук. И май иска да дава реакция от там. За надолу. Поне малка реакция, предполагам ще има. Защото обра Asia High отгоре. И то в момента е в някакъв грозен рейндж. Те съм си ги отбелязал като... Ето така. Този лоу като го вземеш, ще тапне в 4 часа в Fair Value Gap, а пък на 1 час ето този лоу трябва да го вземеш да тапне в 1 час в Fair Value Gap. Реално много не ми се шортва, защото нямаме Break of Structure. Break of Structure ще е ето тук, а то това вземе ли го, най-вероятно ще вземе и това директно, няма да се върне нагоре. Пък то това вземе ли ги, нали, ще тапне в гаповете на 4 часа и 1 час. И е малко хикс положението в момента. Реално, чай да проверя днеска дали ще има новини. PPI има в 3,5 и това е. След 3,5 евентуално ще видя дали ще има някакъв трейд най-вероятно, защото сега в момента няма кеф в положението. Това хай искам да бъде взет. Преди да търся някакъв трейд тук, евентуално да запълва тези имбаланси. Като цяло да. Видим на Weekly къде сме. На Weekly сме никъде е смисъл. Имаме цялата тази ликвидност нагоре да обираме. Като цяло да. Днеска предполагам, че няма да отворя нито един трейд, но ако излезе някакъв хубав сетъп, ще се включа отново. Мазало. Сега набързо ще обясня какво се случи, какво си мислех по време на това, което се случваше. Не съм влизал в никакъв трейд. Реално сутринта, като видях този break of structure ето тук, като го видях, т.е. ето този candle тук, нали, направи break of structure с тези зелените и реших, че ще е добре, ако стане това. Това ми беше зоната за шорт, като исках това да бъде взето и оттам, като го вземе това, нали, да вляза на шорт и да прибера 50% на този лоу, защото, както казах, този лоу е точно над 4 часов Fair Value Gap. Даже направо ще го покажа. Ето го. Ето това е лоу, който е точно над 4 часовия Fair Value Gap. И ще да прибера 50% там, защото си мислех, че евентуално може и да вземе Asia Low. Обаче тя цената леко просто уикна нагоре и изобщо не стигна до тая зона.
Ми направо слезе и си го взе този лоу. И след като го взе този лоу и си тапна в 4 часове Fair Value Gap, тази зона вече отписах. Даже така махам. Отписах я тази зона и то направо си мина през нея, все едно няма нищо тук. И след като мина през зоната, сказах добре, ето това ми е индюсмента, break of structure тук. Нали, тапнали сме в 4 часа Fair Value Gap, плюс това дава много сериозна реакция нагоре. И си сложих Limit Order на тази зона. Ето тук. Limit Order ми беше така, да кажем. Все такъв Stop Loss. И имах намерение да проверя Partial. Не на Daily, ами на 1 час трябва да се види. Ще да проверя Partial на ето този хай тук. Като цяло знаех, че този трябва да бъде взет, но след този индюсмент можеше да има някаква реакция за надолу, затова тук ще да проверя 50% и да се затворя вече трейда на този хай ето тук. Ела към 4,81, то ще стане по-малко, след като проверя 50% тук някъде. Но да, както и да е. Въпреки това ще е приличен трейд. Малко стопулса ще да е голям, но да влизам тук по-навътре от зоната малко не ме кефеше идеята, защото знаех, че най-вероятно ще тръгне директно от този bullish candle, който е ето тук. А то даже изобщо не слезе додолу, за да ми даде entry. Ами направо си отиде и си взе таргетите, които имах. И се качи още по-нагоре. Това е кендъл от новините и в момента правим Break of Structure ето тук. И има вероятност, ако случайно цената стигне до ето тук, да индюсне това, да митигейтне този гап или този ордер блок тук, нали, който е. Има шанс да му вляза на шорт. Като цяло предпочитаме и това също да го вземе преди да ходи тук. Но ще видим какво ще стане. То вече е 4,5. Малко е късно, в смисъл не мисля, че ще дойде до тук вече цената. А и да дойде ще е късно и няма да има волюм достатъчно, за да слезе надолу цената за шорт. Но ако се случи това нещо, ако вляза в трейд, ще проверя 50% от позицията ето на началото на този Fair Value Gap. Т.е. като вземе този лоу, ще проверя 50% от позицията и ще оставя останалите 50% за ето този лоу, което е това е Лондон лоу. Лоуа на лондонската сесия е това. Този лоу. Така ги виждам нещата. Тук прибирам 50%, тук целият трейд, то до края на деня най-вероятно няма да слезе до тук, така че може и да го затворя преждевременно трейда направо тук целия или където е цената, според зависи, защото не мисля, че искам този трейд да го държа до следващия ден. И така, това ще е. Ако случайно вляза в трейд, ще пусна отново видеото, ако не, приключваме до тук.